Здравейте хора, днес ще играем в един мой сервер с Йоан Клинчев. С Крипър Бос. А ти си праща. Да, както ви казахме вчера. И тя ще започва да снима. Да, в този сервер. Чакай малко я да си почна клипа. И здравейте, аз съм Крипър Бос. И днес ще играем в сервера на Пращо. Днес и тя ще снима. Днес и тя ще снима. Да, нали съм с такъв мод. Нали съм с такъв мод? Какъв? Нали Ила не ми казаш, че нямам място? А може да си включиш сервера да влезна? Добре. Чакайте малко тя. Ще заправя сервера. Извиняйте хора, ама постоянно така ми цепи. Това трябва сигурност да игра. Какво? Така и така, като се затискам в камъните. Цепи ми! Лош таблет. Лош таблет. Аз келе, трайс. Чум да копая. Чум да копкам. Изчакай. Чакай ме. Остави ме да си стискам на воля. Ухвали си. О, къде отидох бе? Ей, тук ще копкам аз. Аз е тук. Това е моята сестра. Както виждате, тия неща не са ги читвали. Не си. Нито пък бронята. Много търсихме. Да. И се намерихме. Да. Аз намерих диамантите. Да, вярно, че се намерих диаманти. Бях до една лава. Да. Не, Ила не беше не до лава. А, да, до бедрога. Да. Опа. До един бедрог. То така ми цепиш, бе. Всеки така му цепи. О, айрон. Съпсувам някой върху тебе. Ще видиш. Марена, намерих айрон. Колко? Колко айрон? 4. И за това тъчвам. Мисля, че намерих лава. Точно върху мен ще да се изтече. Не ми цепи! Прилеп. Със сигурност. Значи ще има пещера. Ако има пещера, ще има и лава. А ако има лава, ще има чудовище. Ако има чудовище, ме е страх. А да, между другото, чудовище ли си? Не знам. Да. С... Илона, гледай таблет да разгасна, че учим до туалетна. Добре, но няма да се от туалетна. Да. Така ще направим някои промени. Марена? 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 Аз съм в твоята глава. Ти си в моята глава. Казах ти да гледаш не, такова. Да, не, газ. Ния бе? Бе, ния бе? Глей, ай нахално. Как му изкупа? Йоане, ще му... Ама, Йоане, какво правиш? Искаш да ме запълниш ли? Ще те закопая жива. Йоане! Закопаме. Йоане!
Да. Ще убия! Излиза от сървъра! Добре, де, айде. И купай го. Само искам да сложа и така две, за да мога да отида там. No, si. Ама прави, там скочи! Remove coming. Ще ям. И гати циганското време. Увиланте сървър много цепи. Не ми дреме. Не ми драме излизам. Добре, хора, това бях аз, Creeper Boss. Този клип беше малък, знам, но чао. Ще кажеш ли чао на хората си? Чао! И тя спира да снимам. Спря. Чао! Чао и от мен.